ще отговоря съвсем на конкретни обяснения, на опасения, които се появиха като така въпроси, свързани с една дума ГЕРБ. Една дума, която хвърля огромна сянка и може би сянка на вина в известна степен или на неудобство най-малкото, за това, че много от нас, много от наши приятели, които познаваме, решиха преди повече от 4 години да направят този компромис и да подкрепят една партия, която така имаше камуфлажа на, в кавички казвам, дясна партия. Всъщност трудно бих могъл да определя да сложа някакъв идеологически етикет на това образование, на този конгломерат от частни интереси, нарекал себе си ГЕРБ. Но така или иначе, всички, много хора направиха компромис, гласуваха за тази партия и аз още тогава си мислех, пътя към един ужасен край е послан с много малки компромиси, които си мислим, че са само временна позиция, която ще ни помогне да направим решителната крачка напред. Обикновено, когато се прави решителна крачка напред, тя е един скок, за да го направим решително. Много трудно бих могъл да си представя да прескочим една пропаст на два пъти, стъпвайки по средата. Обикновено това е компромиса. Скок на два пъти свършваме много зле, в крайна сметка. Защо правя тази интродукция? Защото имаше въпрос дали ГЕРБ няма да влезе в коалиция с Реформаторския блок, дали няма да има някакво съглашателство, дали всъщност това не е поредната измама, защото това също е един контекст, в който се задава този въпрос. Поредните такива лузъри, губещи политици, събрали малките си проценти и опитващи се да прескочат с един скок от другата страна. Моето лично мнение, днес бях обвинен, че принадлежа към една много тясна част от софийската интелигенция, която се обявява решително против ГЕРБ, и понеже съм много малка, много тясна част от тази софийска интелигенция, всъщност нямам правото да казвам моето мнение. А моето мнение е решително против тази мафиотска организация, към която са присламчени. Към която се е присламчила една огромна група опортюнисти, които очакват да консумират пребиваването във властта на тази партия по най-добрия начин. Разбира се, тази партия вече не е на власт. И точно това е ситуацията с нея. Тя е един асансьор с отрязан въже, който се спуска стремглаво надолу, и много глупаво би било да се качим на този асансьор някъде по средата на етажа, за да се скромолясаме заедно с него в дъното. Ако някоя партия реши да прави подобна крачка и да се качва на подобен асансьор, аз няма да я придружа, защото за мен това е самоубийствено. Няма смисъл да бъда там, но бих бил този гарант, бих бил тази червена лампичка, която ще каже на партията: не, аз не участвам с вас. Няма да се возя с вас в този асансьор, защото е самоубийство. Няма смисъл от него. Ние няма да донесем полза нито на себе си, нито на хората, които са гласували доверие в нас, които вярват в нас, които за пореден път са дали доверието си, разчитайки, че ние ще върнем нещо много семпло, нещо много елементарно в политиката, и това е морала, това е моралното отношение, това е честността, това е доверието. Това е простото нещо, когато кажеш нещо, да го направиш наистина и след това с открити очи, с открито чело да застанеш срещу хората и да кажеш какво мислите, справих ли се с това или не. Това е простото нещо. Това е простото нещо, което в момента това правителство и тази партия не го правят. Те не питат хората, справихме ли се. Не, те продължават да обещават, те продължават да лъжат, те продължават да спасяват всяка следваща минута, заграждайки се с все повече полицаи. Аз не искам да присъствам на поредната сцена в един следващ парламент с едни партии, от които мен да ме е срам, тя да ги е срам от себе си и да се крият защитовете на полицаите. Така че, казах ви в началото, аз съм в Гражданския съвет на Реформаторския блок. Аз ще бъда първият, който ще напусне този граждански съвет, ако се случи така, че Реформаторският блок по някаква причина реши да си сътрудничи с ГЕРБ. За мен това са мафиоти, аз не ги признавам като нормална политическа сила, за мен те нямат смисъл като гаранти за връщане на морала. Те не можаха да го върнат 4 години, няма да го върнат и след 4 години, ако изобщо съществуват.